Срещам се с Иван Раденков в едно много приятно място в центъра на София, за да поговорим за лунки. Да. И здравей! Здравей! Защо реши книгата, двете книги да се казват книга за татковци? Да не ти се обидат нещо татковците, какво си имал предвид? Не, аз като написах книжката, след това прочетохме с моите приятели и в един момент всички казаха: "О, книгата е супер, на нас ни е интересно, обаче едно малко дете дали ще разбере какво значи абсурд, какво значи по-сложни думи, които съм използвал вътре, конфиденциалност и така нататък." И аз си казах: ето, тук е ролята на родителя да обясни аджеба какво значат тези думи. И тогава се сетих, че тази книжка може да бъде мястото, нещото, което да събира родителя с детето. Не е непременно таткото. Обаче бащата и синът са главните герои в тази книжка. И затова реших да е на таткото, книга за таткото. За татковци. Още повече, че така хвърлям ръкавицата към всички бащи да отхвърлиме този модел, който е прият в патриархалното семейство, че бащата отива на работа и изобщо не се вясва до вечерта, майката по цял ден е с детето или ако нещо се прави с детето, тя е и той така не се занимава с него. Защо? Бащата е напълно адекватен човек, който може да се занимава с собствения си син или дъщеря. И бащата и майката имат нужда от детето си еднакво. И затова книгата стана книга за татковци. Mm-hmm. И хубав маркетинг подход също така, защото няма книга за татковци. Има един наръчник, може би, не съм сигурен. От друга страна, родителят е много важно така да разбере, че аз се надявам повечето хора да го знаят това нещо, обаче така, понеже в днешно време хората нямат много време за децата си, нямат много време за нищо. Да разберем, че живота отминава и че времето прекарано с нашите деца е най-ценното нещо, което може да имаме. И е добре да прекарваме повече време с